стояхме добре и взехме една точка заслужено. Господин Чесов, дисциплината ли оказа най-голямо влияние, за да можем да бъдем толкова съвършени и да направим това, което финал може би иска от вас? Да, мисля, че това, което искаше от нас тактически, го изпълнихме напълно и това беше в така голяма роля изигра да се представим добре, да вземе точка.